Здравейте отново! Днес ще ви покажа как лесно да преобразувате мерките от една величина в друга. В метричната система най-често срещаните единици за разстояние са милиметри, сантиметри, дециметри, метри и километри. За да ви е по-лесно да си представите размерите, ще ви дам следните примери. Дебелината на един кламер е около 1 мм. Широчината на един нокът е около 1 см. Дължината на стандартна мишка за компютър е около 1 дециметър. Дължината на една китара е около 1 метър. А колкото до 1 километър, това са 1000 метра или 1000 китари, подредени една до друга по дължина. Ето една малка хитрост, с която всеки може без проблем да преобразува разстоянията от едната мярка в другата. Нека погледнем дясната ръка. Ще я нарисувам за по-удобно. На палеца пишем километър, а на останалите пръсти подред метър, дециметър, сантиметър и милиметър. Между четирите пръста разстоянието е приблизително еднакво. Затова пишем по 10. А тук, между палеца и показалеца, разстоянието е по-голямо. Например, 3 пъти. Затова пишем 3 нули вместо една. Как ще използваме това? Погледнете. В 1 километър има 1000 метра. Колко дециметра има в 5 метра? Числото 5 го помним и преминаваме разстоянието до дециметри. Значи 1 нула 50 дециметра. А колко сантиметра ще има в 1 километър? Трябва да стигнем до сантиметрите. Тръгваме от палеца. 1000, 3 нули. Още една нула и още една нула. Получават се 100 000 сантиметра. Вече мисля, че ви е ясно, но ще ви дам още един пример. Колко милиметра има в 3 дециметра? Запомняме числото 3. Имаме една нула, втора нула и резултатът е 300 мм. Вече можете да преобразувате всякакви разстояния без никакви проблеми. Ако ви е харесало видеото, дайте лайк, абонирайте се за канала и ударете камбанката, за да получавате известия за следващите ми видеа. До нови срещи!